Когато става въпрос за нашето здраве, компромиси не бива да се правят. Затова ви предлагаме един безмилостен борец срещу влошеното здравословно състояние. Годжи Бери – най-мощният природен адаптоген. Годжи Бери е един вълшебен плод. Твърди се, че Годжи Бери е една от 10-те супер храни на новия 21 век. Сякаш природата е събрала в едно всичко, от което се нуждае вашето тяло, и го е наляла в тези хрупкави червени плодове. Пресни, вкусни и невероятно полезни. Пресният плод съдържа в естествен вид плодова захар и киселина, така че се приема максимално, включително и от диабетици. Подходящи за деца и възрастни, плодчетата на Годжи Бери са мощен стимулант на имунната система. Използвам го за да си повдигна статуса на имунитета и съответно при физическите усилия, които аз всеки ден правя. Те дават енергия на хронично страдащи от бъбреци, чернодробни и сърдечно-съдови проблеми. Приемах по 30 грама сутрин. Продължителност на 3 месеца съм го приемала. Холестерола ми спадна, съня също ми се подобри. За универсалния терапевтичен курс ще са ви достатъчни 3 опаковки с общо 600 грама Годжи Бери на изключителната цена от 60 лева плюс цената на доставката. Напълно достатъчно количество безценни плодчета за цял месец, ежедневен прием по 20 грама на ден и отлични резултати. Не пропускайте нашата невероятна оферта. 600 грама вкусен пресен плод от Годжи Бери тази година с 40% намаление, само за 36 лева плюс цена на доставка. Обадете се още сега на телефон 02 402 76 07 или поръчайте онлайн на eurotvshop.bg. Попитайте нашите консултанти за специалните ни предложения за интензивен курс. Евро ТВ Шоп. Пазарувайте изгодно, бързо, лесно и удобно.